Здравейте, потребители, това съм Дайрокс и питате се защо съм в YouTube. Първо ще се проверя абонатите. Да, 3. 141 показвания и еди какво си. Ето тук имам един клип на Цейс. Има 3 показвания. Защо съм в YouTube? Защото преди малко филмах клипа, защото бях с друг микрофон. Не знам по какъв случай. Сега и тук трябва да го променя. Търса... Не. Добре, айостей. Да, снимам го, защото си направих ново интро. Сигурно сте го забелязали в този клип. Ето. И откъде мога да ви го покажа, ама. Добре. Сега само той да го сложа тук. Така, свалям го. Тук тъй. Добре. Та, ето го. Направил съм го с изпъкнали букви и е направено от това. Та, ако си чуете... Опс, отказ. Тихо, трябва да обработя. Ако се чуете как съм го направил, пишете в YouTube. Minecraft интро и тук ще ви излязат такива интрота. Моето го намерих от... и сега ще го намеря. Там търсите си. Моето май излезе от... не знам, топ 10 бяха. С Доланд. Той ще да паузирам, за да намеря... Намерих го, ето. Значи съм писал интро и за да... И аз се колебах между това или това тук. И сега ще го покажа. Ето го. Ето, те са номерирани, значи това, което и сега го показах, беше номер 9, а това, което в момента го имам е номер 10. Сега ще сваля 9-ка. 9, 9, 9, ето. Просто не искате от тия линкове тук. Аз може да разбира се линк към интротата. Ето. Сега ще ви го покажа, само да сваля ето. Тук почна да се сваля, де. Така, запиши. Добре, и сега ги вижте.
Да. Добре, свършили са. Сега кажете в коментарите кое от тия да е. Ето аз ще взема линка. Ще има и линк към Facebook страницата ми. Сега той да го отворя. Така. Сам да го намеря. Къде беше? Чакай, направо и така ще го направя. Така. Е така, готово. Добре. Сега ето го звука. Ето, готово. Той беше другото, което излезе. Той и той бяха. Добре, сега да отидем тук. Да, той няма да ми трябва, разбира се. Така да видим кое мога да импортна. Звука. Ето и хубаво бе. Ще го отворя. Значи вижте каква ми е целта, понеже картината не се свали. Ето на той сега аудиото се заминава. Така. И ще сложа новата песен. Той сега го вдигам така, той така. Тази песен така. Той разбира се трябва да го удължа. Не мога ли бе? Добре, тогава ще го направи така. Ето, я им го направих. Значи, че зачакайте да го сейфвам. HD формата. Опс. Не. Интро 9. Няма се 199. Край. Съм върна като е готово. Така, готово е. Отказ. Ето, даже сега се отвори. Във Facebook страницата ми, знаете, че и там качвам клипове. Така. Добре. Кажете кое е по-добре, значи това. Упс. Сега да ги... Или това. Според мен е интересен, защото песента си е точно от него. Ама заради това аз тия ще ги махна и
И понеже че съм на Майнкрафт, ще сваля и това интро, Enter Serio. А така са няколко от този път. Добре. Чакам го. Айде. Добре. Добре, той явно няма как да го сваля, което е гадно. 6 беше, чакайте. Чакайте, той на Майнкрафт май 6. Той е 6. Той е 6. Добре. Мога да го сваля тогава. И аз сам да го видя. Watch. Чакам го. Ай, ще го сваля, дано е Майнкрафта. Добре. И така като цяло са ми сейфати и такива. Ето примерно интро 5. Което е тъпо. Не. Интро 4 е яко. Примерно ето на това. Ето тук си пишете името. Където има празно място, например като на това. Вижте как съм си написал името. Ето сигурно видяхте това Dairox. И той 4 също мисля да го сваля, ама... Едно беше тъпо, 2... Чакай, беше 2. Да, 2 беше тъпо. Тъпър си пишете интро. Ето, моето излезе от... Чакайте. От... Чайте сега, къде отиде? Той ли беше? Не. Въпреки, че той го искал. Май беше това. Уф, тия реклами. Не. Чайте да е колко са клипа. То това ще от клипа, няма се да го хареса, ако е така. Коментирайте и там другите, които ги имат в началото на интрото. Аз бях Dairox, вие бяхте с мен и